Спомняте си, че миналата година, 2005 година, участваха на финал на Европейско първенство по футбол в Израел. Малцина, почти никой, не си даде сметка за прочита, който ни прави 2005, защото тази възраст ни поставя една граница, от която нататък трябва да имаме различно поведение, много различно. В основните 11 на Данчо Петков, и това беше от квалификациите до финалите, имахме в основните 11 трима роми и един етнически виетнамец, първа резерва е турчен. И в това няма абсолютно нищо страшно. То води към въпроса. Лично ходих пеша, Смилян, Родозем, да обикалям, да видя. Представа нямате колко деца. И те са необгрижени и нехванати. Затова именно и с доктор Проданов стигнахме от този извод да сканираме и да обхванем абсолютно всички учители по физическо възпитание, дали ще е за футбол или ще е за лека атлетика, по засичане на обективни мерни време или разстояние. Това е друга тема, но да ги имаме, за да могат да подават сигнали, защото Законът за физическо възпитание и спорта от невъзможността да имаме учител-треньор по. Следователно, като изключим основните школи, ние пропускаме един огромен контингент от деца. Най-високата раждаемост в Европа е 12 на 100 000. Говоря за Европейския съюз, средната раждаемост, най-високата е 12 на 100 000. В Сливен е 14. Значи ние говорим средно за държавите. В случая обаче и в България имаме регион. Това е Сливен. Сливен е 14. Сливен област е 14,5. Следователно там имаме едни деца. И тези деца са наши. Те са български деца. И преди да отидем до водопада Виктория или в басейна на Амазонка, е хубаво да отидем там.